Това ден продължава. Служебният кабинет вдигнат и хумълком заплатите на някои чиновници. Заглавието е на вестник сега. Разработката е на колегата Таня Петрова, която включваме сега на пряката ни линия. Здравей, Таня, радвам се да те видя, макар и от разстояние. Здравейте! Чудесна ни е връзката. Разкажи ни за какво става дума в тази информация, до която ти си стигнала. Следиш общо взето всяка една стъпка на правителството. Не веднъж те каним на гости. Този път, за какво увеличение става въпрос? Допълнителни промени в наредбата за заплатите в администрацията? Да, в интерес на истината аз очаквах да има решение по темата, защото предходното правителство на кабинета Денков извърши едно наистина много безпринципно за мен модел на увеличение на заплатите в администрацията, като реши вместо реформи да дава пари на калпак. И аз очаквах служебното правителство нещо да коригира по цялото това разпределение, още повече, че станаха стачки на отделни служби, като областните управители. Тоест, това не е изненада за мен. В интерес на истината обаче не съм очаквала, че част от взетите решения от кабинета Главчев още повече ще влошат модела и на практика ще го обезсмислят. Мога спокойно да твърдя на фона на множеството промени в наредбата за заплатите на държавните служители, че вече не можем да говорим за модел и всеки прави каквото си иска. Това е много тъжно. Така остава едно впечатление, че тотално са го подкарали през посото, което и правителството да е на власт. Нито се обясняват, нито правят нещо принципно, нито го обсъждат. Просто се раздават едни милиони. За съжаление и в случая така се получава. Нямам нищо против областните управители да имат по-високи заплати, но това е наистина, не се прави така държавна политика. Служебните кабинети по принцип традиционно ли е да взимат такива решения? Ами, аз тук не споделям мнението, че служебното правителство не трябва нищо да прави. Още повече, че така се очертава дълго време да имаме служебно правителство, ако са верни политическите заявки, които се правят. Тоест, ние месеци наред ще имаме служебно правителство, каквато беше реалността и предходни години. Не можем да очакваме служебното правителство нищо да не прави, но можем да очакваме служебното правителство да работи много по-професионално, с много по-добра аргументация на решенията, които взема и с някаква прозрачност какво точно се случва. Виждаме, че не е такъв случай. Може да се така обобщи на фона на първите седмици на това правителство, че премиера Главчев се опитва да е така оперативен и бърз. Но това в някои случаи абсолютно не работи. Вдигането на заплатите на чиновниците едно на ръка, но видяхме сега с решението за болницата детската, как някакво пълно фиаско, среднощно отменяне на решения. Това не е нормално и показва, че всъщност държавната машина не работи добре. Ох, сега с това, което казваш за болницата, всъщност ме изкушаваш да влезем и в тази тема и ще си го позволя. Имаме темата и след малко с адвокат Мария Шаркова, която е член на Обществения съвет за създаване на Национална детска болница. Ще те върна на темата, свързана с увеличението на заплатите в администрацията, защото не са само областните управи това, което виждам, но и в почивните бази, заплати на служители, също отпуснати средства по един списък на бившия премиер Денков, сега по допълнен този списък от служебния премиер Главчев. Но за болницата направи ми впечатление, освен заплахата, образно казано, която отправи Главчев към здравния министър госпожа Кондова, за преосмисляне, връщане, ревизиране на това решение на Министерския съвет, но и изявлението, че ще се търси отговорност и ще се върне назад веригата да се види кой го е предложил това решение, кой се крие за това решение. И тук си зададох въпроса лично аз като журналист, ама как е възможно Министерския съвет да гласува след няколко часа или ден от обществено недоволство и различно мнение ти да ревизираш това решение, сякаш не знаеш кой го е предложил. Да, тук е изключително неубедително стои правителството. Има много силно подценяване на темата и аз мисля, че здравният министър наистина трябва да понесе някаква отговорност. Коментирахме с колеги, много е наивно да си мислим, че е така. Здравният министър за пръв път чува, че откриването на нови болници е нещо проблемно.
никога не е подозирал, че създаването на частни болници попада в един много по-голям дебат за наличие на кадри, прекалено много легла. Въобще цялата тема за болничната помощ, наивно е да мислим, че здравната министър Търка не знае, не подозира за това нещо и е така изведнъж се появява в Здравно министерство и най-кротко предвижва една преписка от Министерството към Министерски съвет. Не се случат така нещата в държавната администрация. Аз съм сигурна, че за това нещо има някакви мотиви и човека, който трябва да понесе отговорност, е тя още повече това, което коментирахме, се седихме с колегите, че това предложение се взима на фона на внесена буквално преди няколко седмици предложение за въвеждане на пореден мораторий за откриване на частни болници. Имаше такова законодателно предложение на кабинета Денков в последния момент. То не е одобрено, но сега наистина откъде падат тези хора и защо са министри, ако не знаят в собствените им ресори до какво води взимане на решение за откриване на нова детска частна болница. Насред множество въпроси, които стоят към този сектор като цяло. И наистина тук стои въпроса, служебното правителство ли е това, което трябва да финализира започнала от 22-а година процедура. Просто не звучи окей нищо от това, което се случи около този проект. И изобщо води ли се дискусия по време на заседанието? Мотивите за разрешаването? Кой го внася? Или се гласува еднодушно? Аз мисля, че тук министър-председателя може да се сърди на самия себе си, защото според мен просто е подценил темата. Ако се абстрахираме така от конспиративните теории, че нали, има натиск и така нататък, мисля, че не е такъв случай, но не може с такава лекота да се излага Министерски съвет. Смисъл, това е наистина някакво смешно нещо, което се случи. Вчера кой ли не реагира по тази тема и през нощта да се взимат някакви решения за отмяна на решения на Министерски съвет. Сякаш сме в някаква военна ситуация и трябва да обезвреждаме бомби през нощите. Добре, след малко пак казвам с адвокат Мария Шаркова, ще обсъдим този въпрос в детайли и ще чуем и в сутрешния блок на Нова в Здравей България при Виктор Николаев и Мира Иванова какви мнения се чуха и от бивш здравен министър доктор Константинов и от представители на неправителствените организации, които се занимават вече. Ти казваш, 22-а е темата, можем да кажем спокойно години наистина с проблематиката, свързана с липсата на държавна, национална детска болница в България. Сега, връщам те на темата, заради която те поканихме, за да влезем малко повече в числата. Областните администрации. За преодоляване на диспропорциите в областните администрации предходното правителство е заделило малко над 2,5 милиона лева. Цитирам твоята, разбира се, разработка, информация за нашите зрители. Сега към тези пари се добавят допълнителни 4,18 милиона лева. Казваш, че това на практика означава, че средното увеличение ще може да бъде над два пъти по-високо от одобреното от кабинета Денков. Ами да, това е просто математика. Даже бях написала почти три пъти, но реших все пак да се придържам към по-чистото на два пъти. Значи един я дава 2 милиона, другия дава още 4, стават 6. 6 делено на 2 е равно на 3. Mm-hmm. Но не това е въпроса. Нали, аз пак да се върна там. Въпросът е какво правим. Имаме някакъв модел. Един я дал едно, другия дал нещо друго и в нито един момент никой не обяснява защо заплатите на тези хора трябва да се вдигнат. Аз съм сигурна, че трябва, защото съм чела доклада за състоянието на администрацията и съм видяла средните заплати при областните управи. Но не се раздават така милиони. Хората претърпват и почват абсолютно всичко да им е без значение и почват да не правят разлики въобще за какво става дума. Това, което трябваше да направи правителството е да каже следното, наследихме такъв модел, гласуван буквално преди един месец, той не е справедлив и ние ще се опитаме малко да го поправим. Вместо да направи това нещо, правителството дава значителна сума, ето в случая с областните управители е значителна, с областните администрации изцяло, не само управителите, без да каже нищо. Но по-лошото е, че покрай това решение, което изчиства някаква диспропорция, за пореден път се изменят текстове, които са трайни в наредбата за заплатите на държавните служители. И аз смело мога да твърдя, че нито минимумите на заплатите в момента са реални в тази наредба, нито максимумите. Приеха се множество текстове, които позволяват отклоняване от максималните заплати и възможност заплатите на държавните служители да ги надхвърлят. Тоест, ние имаме тотално разплатена система, в която всеки може да получава каквото си иска. Едни милиони хвърчат, разходите за заплати в администрацията са огромно в държавния бюджет.
Някак си ние всичките претръпнахме и спряхме да питаме защо, как и това, защо с нашите пари се правят неща, които не се нито защитават, нито обясняват. Благодаря ти, Таня, за това, че се включи в нашия ефир още веднъж. Светли празнични дни за теб и семейството ти. От сърце пожелаваме целият екип на теб. А Таня Петрова, колега, журналист от Вестник Сега, наживо в ефира на Твоя ден за поредното увеличение на заплатите на някои чиновници. Областните управи ще получат след протестите на два пъти повече спрямо гласуваното от бившия премиер Николай Денков. Цитирам отново разработката на колегата Таня Петрова.